добре дошли в епизод пореден на... Пак сме с нашите планини зелени. Само аз ли толкова много мразя сняг и студ? Ама направо не мога ги търпя. Имаме една чушма. Намерих още нещо като водопад. Ба, чак пак водопад не, ама не знаем, че има такова мястото. Интересинг! Тук от тия шубраци страняти май нищо не се вижда, ама... Така, ние трябва да ходим ей там навътре в гората някакси. Май че има хора там вече. Сега въпросът е да няма вълци чакали тук из гората, защото могат да те издат. И така! Ай, ще стигна само до някъде с колата. За сега не е лош пътя. Табелката има 900 метра до това място. Оп, и тук има пейчици да си отдъхнеш. За тези, които се изморяват повече. А сега 900 метра не е пак кой знае колко. Добре, сега тук вече е малко лош път и не става за кола. Затова ние ще спреме е там. Е там горе отиваме ние. Да видим местенцето. Ао, какъв пейзаж се откри. Ревърс. Ао, палянка. Драйв. Е, това е пейзаж сега. Ай, отиваме горе. Аз има и маркировка тук. Ето. Мога разбера само. Мене винаги ми е било гадно да се разхождам сам в гората. Защото си мисля, че ще скочи някой вълк или чакал. Или просто съм жена. Ето, който много е страх. Се разхожда сам из гората. И по някое време тръгне да изтърва клапата. Ето, горски кенеп. Мой се свърши работата. А аз викам, че не е много далече да ходят хората, пък аз се изморих. Ранила е, ранила е, хубава гроздана. Ранила е, ранила е, рано на лозето. Ой, гроздано, малка моме, цвете в градинка. Ой, гроздано, малка моме, грозде на мозата. Пукни се, тресни му. Имаше трима човека тука, затова не говорих. Викам сега да не ги притеснявам, че са дошли тука да си почиват, усетят малко енергия. Богородична стъпка. Ето по скалите колко много икони има. Тука може да си запалиш свещичка. Нагоре има някакъв връх. А сега няма се катерим ние до върха. Ние сме само тук за това място. А е там лятото, като застанеш, като стагрее така хубаво слънцето и ти дава много енергия. А е там горе, не знам точно какво е това, ама определено това е едно от скритите места, дето си заслужават. Може да си запалиш свещичка, си напишеш там в тетрадка някакво пожелание. А ето и самата Богородична стъпка, само че е малко замръзнала. Ето, това е Богородичната стъпка. Тук колкото и да е горещо, тая дупка винаги има вода. Винаги. Никога не пресъхва. А сега отиваме и към саркофага. Не
знам на кой е този саркофаг. Ама аз ще го покажа. Ето, към саркофага. Пречистихме още енергия. Време е да си ходим. Днеска достатъчно забележителности видяхме. А, колата ми е още там, това е добре. Никой не е откраднал. Не че тая кола някой ще открадне, но все пак. Тия хора, дед бяха тук, си бяха повървяли. Доста пешачката, пък аз простака с колата се качих. Ама, какво направя сега? Ама изда тук, вълците. А, ми измръзнаха пък ушите. Ох, какво ти е, даде. Много хубаво местенце, между другото. До Стара Загора на 10 км няма и толкова. Паселинда, никой не те е откраднал. Я само да видим дали някой не се е изсрал вътре. Няма значение, явно се е изсрал някой вътре. Добре, показахме от това място. Текна минуса и е време да си ходим към града. Много забавно беше това, ама... Айде, тръгваме. До другия път.